дошли в залата на Съдебен спор. Как сте? Днес е 13 декември. За мен тази дата е много важна, защото стартирах фондацията си една от 8 на тази дата. И така днес се чувствам като на празник. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Аз съм Нана Гладуиш, а това е Пристав Ивайло Спасимиров. Здравейте. Здравейте. Честит рожден ден на фондацията, на колко става? Благодаря. Ами на 2 години. Браво. Да, обаче пък колко неща постигнахме. Не, колкото неща постигнахме и със съдебен спор, за колко? Жоре, ако ме чуваш някъде, 6 години! 6 години сме в ефира на Нова телевизия. И на мен продължава да ми харесва, надявам се и на вас. Днес предстои да разгледаме спор за мотор. Ищецът твърди, че го е купил. Спорът ответника е откраднат. Но преди да разберем подробностите, нека заедно си припомним избрани моменти от миналото издание на Съдебен спор. Ищецата Маргарита Георгиева бе завела иск срещу съседи, които отглеждали крава. Тежи ли ти тази самота? Ходила ли си да търсиш жените си? Да. Да ги виждаш? Да. Да. Имаш ли изобщо тяхна снимка? Имам. Имам най-хубавите деца. Моля? Имам най-хубавите деца. Ответниците Надка и Зико Анчеви се представляваха от служебен защитник, който успори иска. Тя е простачка. Ама сте били приятелки? Да, били сме. Тя е била... Тогава да не беше по-малко простачка. Повече аз от уважение на старците съм я приела. Нейните родители ли? Старците са били живи. Те не я искаха. Баща и не ги искаше. Тя само са жени. От мъж на мъж е ходила. Ищцата загуби както моралния вод, така и делото. За да реши, отхвърля иска като неоснователен и недоказан. Закривам заседанието. Свободни сте. Така съвсем синтезирано изглеждаше миналото издание на Съдебен спор. А сега е време да насочим вниманието си към днешното дело и да посрещнем ищеца Георги Попов. Здравейте, Георги. Добре дошъл. Ищец Георги Попов от град Съединение завела иск срещу продавач на мотор. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Майя Методиева. Заповядайте. Ответник Емилиан Петков от град Латица. Не се явява, представлява се от служебен защитник, който успорва иска. Добре дошли отново на двете страни. Адвокат Методиева, не сте за първи път при нас, но отдавна не сте идвали. Да. 3 години. Много ми е приятно да ви видя отново. И на мен. Надявам се да зачестите. Ето това се пожелавам за новата година. Става ли? Благодаря. Как сте, Георги? Добре съм. Добре? Да. Ама мотора го няма? Няма как да го има, защото... И какво сега стана? Няма мотор, няма пари? Няма мотор, няма пари, няма нищо. Много интересно. Да. Интересен ще е случая. Може би не сте единствения такъв. Може. Да, може и да е поучителен. Така че нямам търпение да започнем. Само да се обърнем към зрителите. Знаете, че ние очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Също така е известно на всички, че Съдебен спор е изписано на български език. С главни букви. Именно по това се отличава от останалите фалшиви страници. Там може да гласувате за една от страните по делото, ищецът Георги Попов или за Емилиан Петков, извинявайте, който е ответник. Може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 088-633-444. Потърсете ни обаче и ако сте вписан като адвокат и искате да бъдете служебен защитник при нас. Ще ви очакваме. След кратко прекъсване ще видим на ответната страна в спора. Толкова бързо карах, че телефона падна по пътя. Не е паднал. Просто не е паднал, не дей да. Аз ви казвам, действително се случи. Не беше паднал, защото след това пак се обади един път на Емилян. Добре. И до там тотално телефона беше изключен. Това са 300 км, мотора падна по пътя аз. Така. Георги, кажете ми, вие сте лъжец или шегаджия? Аз ли? Да. Аз не съм никакъв, аз съм обикновен човек. Здравейте отново! Продължаваме излъчването на 341-и епизод на Съдебен спор.
Ищецът Георги Попов е завел иск срещу продавач на мотор. Ответникът Емилиан Петков се представлява от служебно назначения адвокат Майя Методиева, която оспорва иска. В сагата с мотора са вплетени случаи с кражба на пари и счупен мобилен телефон. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Здравейте, Емилиан Петков търся. Емилиан Петков в момента го няма. Вие предполагам сте неговата майка Русица. Да. Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза Георги Попов. Той твърди, че има оговорка с сина ви и на 1 април са се видели, като е купил от него мотор за сумата от 1000 лева. На 1 април му е броил 650 лева с оговорката, че до няколко дни ще му даде и останалите 350 лева. Вие сте присъствали на тази сделка. Вярно ли е? Присъствах, чух, че каза само, че са му откраднали парите. Но аз и влизах, излизах, доколкото знам. Какво казахте, че от колата ви са откраднати пари? Емо, идва ли във съединение да му дам останалите пари? Къде да идва? Емо, идва във съединение на разпит и аз му дадох останалите пари. Нищо изобщо не си давал никакъв. А думите на Георги, междувременно синът ви се обадил в полицията и е съобщил, че мотора му откраднат от Георги. Да, да. И как, де, да. Откраднал ли е мотора? Направо си го открадна, как, като как го открадна? Заяви. Как го открадна? Ами, как го открадна? Значи, взимала съм го от вас, съм влезнал да го открадна ли? Какво стана? Ти каза така. Ша, да пробваш мотора. Да. Ей, приятелът ти защо тръгва по дирети и той? Кой? А кой приятел? Талона? Емилиан, как го взима талона? Аз ви го дал в залог, че ще дам останалите пари за мотора. Заложите си талона на автомобила. А къде са парите? Аз ги дадох парите наскоро. Емилиан, идва на разпис съединение. Когато дадохте парите, разписка получихте ли? Точно вчера Емилиан говори с полицията. Ами не. Точно вчера Емилиан говори с полицията. Ми доведете и полицията тук. Да. Вашата полиция, не знам. В Пловдив ли къде? Защо Емилиан казва на полицията, че аз не съм дал никакви пари за мотора? Не ви знам работа. Еми как? Така не ги знаем. Кой присъства на даването на парите? Ами по принцип присъстваше само Емилиан. И един негов приятел, където идваха да вземат там разпит в полицията. На мен ми казахте, че са присъствали неговите родители. Неговите родители бяха тук, когато дадох 650 лева. Именно да и затова ви питам. Момче, къде бях? Аз с метлата бях и си метях. Да. И да чувам, като казваш, че ти откраднаха парите. И аз тогава излезнах... А, не, това е друга. Всичките пари за мотора. Не е вярно това. Каква е тази история с откраднати пари? Това е друга моя история. Просто ми измислена тази история. Не е измислена тази история. Тази история е истинска история. Откраднаха ми парите. Едно момиче ми открадна парите. Просто в движение са на тази работа. Някой скочи в движение и ви бръкна в джоба ли? Не. Имам предвид, че... На миналия ден имах точните пари, нали? И просто бяхме с едни момичета на един бар. И след това на другия ден, като приброих тук парите в Златарица вече, и парите не бяха същи. А, да. Нямало пари, да. Ти каза, и аз тогава го съжилих. Викам, добре, кой ти взема? Аз ги знам. Кои са едни приятели? Мои, тъй. Така, да. Е, нямам пари, вика, да платя мотора. Е, какво? Той, чувам го и тогава излезна. Като се купува и продава мотор, да сте чували, че има едни хора, които работят като нотариуси, че се сключва договор. Да. Тези неща направихте ли ги? Госпожо Емилиан, какво каза, че мотора няма документи? Така ли беше? Има документи. Как така има документи? Изведнъж няма документи, сега има документи. Казва, има документи, мотора, има но... Мотора номер? Има ли мотора? Няма номер. Защо няма? Ми, какви сте документи тога? Виж какво. Ма си вас ти да ви питам, как купихте тогава мотор без документи и без регистрационни номера? Той ти обясни, Емилиан, изрично, че документите са в той момче, откъдето е купил мотора. Понеже му дължеше 100 лева за мотора и каза така, като дам 100 лева, ще ми даде документите, а ти като ми дадеш парите, ще дам и аз документи. Така беше сделката. Молите се. Как го предвижихте мотора? Не дей така да говориш. Как предвижихте мотора до вас, при положение, че живеете на 300 км от тук? На ход го предвижих. Но Емилиан му се обажда. Полицаи не ви ли видяха, не ви ли спряха? Виждали съм, ама не можаха да ме спрат. А после защо си... Толкова бързо карахте ли? Как така не можаха да ви спрат? Ами много бързо, да. Че много се смешен, бе.
Просто си смешен. Емилиан, ти съм... Това България да ви види колко сте измамни тука. И синът ви и вас... Глупости! Да ви видят. Аз въобще не съм измамна. Защото аз не ви знам работите. Но просто та съжалих и ти казах, тогава за парите излезнах. Аз съм дал всичките пари по моторът. За моторът съм дал всичките пари и искам да си получа моторът да се премахнат. Нека да се уточним. На 1 април, ма вие май наистина на шега сте направили продажбата, на 1 април борите 650 лева. Да. Правите оговорка, че до няколко дни ще дадете останалите 350 лева. Да. Кога ги платихте останалите пари? Останалите пари съм ги платил 2 месеца след това. Не, просто... Просто започнаха обвиненията и... Защо не си изпълнихте ангажимента, който сте поели? Ами защото той предварително даде, подаде жалба срещу мен, че съм откраднал мотора. Аз нямах време просто. Ти никаква връзка, контакт нямаш с тебе. Добре, че Емилианта издири чрез фейсбука ти там, качил са вече с мотора, снимки, всичко. Госпожа, е така те издириха. Толкова бързо карах, че телефона падна по пътя. Не е паднал. Просто не е паднал, не дей да ви. Аз ви казвам, действително се случи. Не беше паднал, защото след това пак се обади един път на Емилян. Добре. И до там тотално телефона беше изключен. Това са 300 км, мотора падна по пътя аз. Така. Георги, кажете ми, вие сте лъжец или шегаджия? Аз ли? Да. Аз не съм никакъв, аз съм обикновен човек. Момичета скачат в движение, обират ви, взимат ви парите. Карате мотора с голяма скорост на 300 км тук от тази къща, не ви спират полицаи, обаче ви пада мобилния телефон в движение. Наистина падна, да. Наистина. Тръгва с него, а после пита къде са документи, къде са номерата. Ти как купуваш този мотор? Как го вземаш, като няма документи? Без документи го взимах. Така ли? Така стана, да. То стана, че без... Купува ли си мотор без документи? Разумен, тръгваш чак в Пловдив. Как ще тръгнеш без документи? Ти без номера. Защо ме пращате тогава без документи, мен? Защо ми продавате мотора без документи? Защо ли сте наивен? Защото мен ми трябва. Това се е моя работа, аз какво ще го правя? Ами, намери нещо да го закараш, а не на ход да го караш. Той е мотор. Мис, какво да го карам? Не знам. Емилиан, как си намери, като си купи другия мотор? Намери си камион, докара си го. А ти? Аз мога да го закарам, че... както си искам. Както си... Значи това какво? Значи... в един момент ме пита защо няма номера, защо няма. Как го взема този човек? Тос мотор. На мой риск го взимам. Но първоначално казахте, че той го е взел мотора да го тества. Да. Вие имахте ли яснота, че той ще си отиде до вкъщи с този мотор? Или синът ви най-малкото? Сина ми не знам, тие двамата. Аз просто го чуха и тук като взе за савайка. Парите ми няма, парите ми... Госпожа, живеете с 20 годишния ви син в една къща. Той след това не го или скоментира? Мотора беше ли откраднат по неговите впечатления? Много беше два... Откраднат беше... Ти направо си замина с мотора, бе, заминал момче. Заминал съм си с мотора. Добре, че дръпна Емилиан талона. Защо ни се излагате ако... тук, бе? Той веднага си е тръгнал с мотора и във вашите представи е станала кражба. Защо веднага не се обадихте в полицията? Той се обади. В Елена. В същия момент. Не в същия, на другия ден. Изчака го. Чака един ден. Изчака го. Защо чака един ден? Ми не знае. Не мога да ви кажа. Къде е сина ви да го попитаме лично? В момента той към карт работи и отиде да събира пари. По информация на Георги, във вашия гараж има други мотори също за продаване. Синът ви с търговия на мотори ли се занимава? Не. Лично негов си е мотора. Ще ви отворя разглобене. Щупене мотора. Полицията върнаха ли го? Не. На дето той го взе. Да. Не са го върнали. Точно вчера той се приказвал с прокурор ли къде в Пловдив. И Емилиан пак ще ходи в Пловдив. Искате да ви върнат мотори? Да, да, да. Искам си мотора. Виж какво. Като се издължиш на Емилиан, колко, ще се дръпни жалби абсолютно всичко. Искам да ви попитам един въпрос. Не ги ли получи вече 1000 лева? Не. Не, значи не е получил нито една сутинка. Добре, ще представиш документ, пред кого си дал парите, от другите останали. Как ви представя аз документ? Какъв е този документ? Обяснете ми го вие като по-висше, по-мъдра. На кого дадахте? Пред кого дадахте другите останалите пари? Пред кого? Пред кого ли? Да. Искате свидетели да... Ами именно... Значи нищо не съм дал, така ли? За колко пари признавате, че синът ви е получил? Сина ми е получил пари. Аз не мога да кажа дали е получил. Нищо не знам от за това. От 1 април до сега не разбрахте дали е получил някакви знам пари за мотора. Знам само, че мотора е в Пловдив. Пловдив ли е полицията?
и се водят дела. Не попитахте ли сина ви дали е взел някакви пари за въпросния мотор? Не. Аз като чух, че съм откраднати парите, значи, и тогава го съжалих. Вие не видяхте тук, че му дадох парите, така? Не. Нищо не сте видяли. Момче, видяхте като тръгваш с мотора и когато с метлата ли бях и си шейтах, чистих си. Преди два месеца Емилиан дойде в съединение на разпит. Да. И следователът мен ми каза, че до 5 часа аз трябва да представя пари, иначе документите ми се пращат при прокурор и ще ме съдят. Аз му дадох 300 лева, колкото трябваше да доплата до 1000 лева. Добре, защо продължавате да се водят дела? Нямам представа, аз затова идвам тук с телевизия. Така като ви слушам, си мисля, че какъвто купувач, такъв и продавач. Ще ви моля да ни оговорите среща, ще ни кажете той къде се намира в момента и ние ще отидем да потърсим сина ви, да чуем и неговата гледна точка. Ами, Душка Поляна. Душка Поляна. Да. Сега тръгваме към Душка Поляна. Съгласен? Да. Да, обаче ответника се скри. Емилиан не се е показал пред Жоро Игнатов. Емилиан не избяга. Ама и майката така ми се стори много хитруша. Послъгва. Кой вика послъгва от някъде? Аха, госпожа Бонева. Моля? Може ли микрофона да ползвате? Нали? Чували ли сте за това нещо? Наречено микрофон. А, така. Ами, той е виновен. Кой? Еми, Емилиан. Защо? Вие как бързо решихте? Съдята да отива да празнува направо, аз също се отивам. Така ми видно, ако не е виновен, ще се появи, ще снима и ще каже. Значи, може ли да се представите само да разбера коя сте? Ами аз съм неговата приятелка Лилия. А, приятно ми е, Лилия. Ние двамата ходихме в труд. Нали с още един негов приятел, който бяха за двамата с мотора да я да го вземат. И Емилиан не може да дойде, защото не иска, защото е виновен, така го разбирам. По-близко на микрофона ще ви моля да говорите, ако продължавате, но аз искам да разбера едно нещо. Ти, Георги, един документ или нахвърчащо лище не накара ли да ти напишат два пъти даваш пари или поне така твърдиш? Ми, това за първи път аз ми се случва да купувам, нали, мотоциклет. На колко си години? Ми, на 22 години съм. Нещо продавал ли си до сега? Ми, имам личен автомобил, но... Кой ти го купи? Явно не си ти? Аз съм си го купил. Не, не можеш да си го купил ти. Това не мога да го повярвам. Сериозно? Иначе имаш ли документи за него? Ми, в момента нямам в мене, обаче... А в принцип имаш? Имам, да, редовен, нямам проблеми. Как си извършил тази покупко-продажба? Ми, нотариус и така нататък, както поредът на нещата. А сега вече, като имаш база сравнение, защо не ги направи по каналния ред? Какво беше проблема? Проблема бяха парите. Тоест? Тоест... Нямаше цялата сума? Нямах цялата сума, да. И даде 650? И дадох 650, да. Е, Дария, ама дори за 650, що не му каза, разпиши ми се тук? Защото виждаш майка му какво разправя сега. Била си метяла двора. Ими тогава, в този момент, бързахме, може би, то напрежение 300 км, аз пътуваме и така. Както разбираме, то няма и номера мотора. Пък и трябва да се върнем и сложно. Те първо има много неща. Адвокат Методиева, нещо искате ли да кажете само едно изрешение преди същинския съдебен процес? Как ви се струва всичко до тук? Ами, струва ми се, че хората, и особено 22 годишните, въпреки опита, който имат, пренебрегват правилата и се вкарват в такива истории, които са трудно разрешими след това. Включително се ангажира и отговорността на прокуратурата, което е много сериозно, защото вече става въпрос за престъпления. Всъщност, от един купувач може да се превърнеш в крадец и престъпник. Време е за същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Ирена Александрова. Добър ден на всички. Заповядайте, седнете, моля. Съдът открива съдебното заседание и поставя на разглеждане гражданско дело с ищец Георги Попов и ответник Емилиан Петков с твърдение от ищеца, че е закупил от последния мотор и е негов законен собственик, като иска ревандикация на вещта. Ищеца сте вие, здравейте. Да, здравейте. Ответната страна уведомена не се явява, представлява се от служебен защитник адвокат Майя Методиева.
По хода на делото възражения постъпват ли? Да се гледа ли делото? Да се гледа делото. Така. Съда определи дава ход на делото. Да пристъпиме към изясняване на спора с въпроси към ищец. Защото по това дело, освен претенцията, няма никакви писмени доказателства, господине. Няма да. Така, сега, обясненията на ищеца, къде се намира първо процесния мотор? Процесният мотор се намира в РПО село Труд. Иззет от вас ли? Ами, той е взет от дома ми и там вече полицаите са го закарали. Така, а вие откъде го имахте преди да ви бъде иззет? Кой ви го предаде мотора? Мотора ми го предава Емилиан Петков. На какво основание? На основание, че аз купвам мотора и до една седмица ще му представя другата сума от пари. На основание изключена сделка да, между вас. Да, изключена сделка, да. Тази сделка, разписка имате ли или ами, някакъв предварителен договор? Нямам. По никакъв начин не доказвате пред съда, че тая сделка се е осъществила между вас? Ами освен със свидетели, по нищо друго. Къде са свидетелите да ги чуе съда? Ами свидетелите в момента ги няма. Какво значи в момента ги няма? В момента разглеждам вашето дело, вашия процес. Никой не е дошъл с мен да свидетелства. Когато сте сключили сделката с Емилиан, да. Очевидци присъствали на подписването и на предаването на мотора, има ли? От ваша страна? Няма никакво подписване, по принцип. Така. Заедно с мотора, документите, получихте ли ги? Отнасящи се до собствеността, талон? Не, нищо не съм получил. Така, ама в такъв случай, предполагам, че колегата ще се намеси в това. Едно от изискванията при ревендикацията е индивидуализация на вещта. Как ще го индивидуализирате този мотор, тая движима вещ? Едно превозно средство се индивидуализира с документа за собственост, където са дадени неговите белези. Да. Купувате нещо, но то няма документи за него. Талона къде е? Аз ще го продам на друг собственик. Това мен не ме интересува. Само, че документа е много важен, да. Нали така наречения талон, защото вашия продавач ще ви докаже, че той е собственик. Защото може да се окаже без документи, че купувате от лице, което не е собственик. Не знам. Имаше ли държавен регистрационен номер, мотора, нямаше. Така да ви попитам? Нищо нямаше мотора. А вие го предвижихте? Колко предвижих километра без документи? Ход, може би 350 км. Без документи, без номер? Без документи, без нищо. Така. Сега... Аз бих искала, да, заповядайте. Ако ми дадете думата, да отворя иска. Считам, че не е налице договор за покупко-продажба. Считам, че собствеността не е преминала към ищеца, поради което той не може да иска ревендикация на вещта, защото ревендикация може да иска само собственика какво на вещта. Какво значи ревендикация? Обяснете на зрителите, за да стане по-ясно, че малко се сложим с правни термини. Това означава, че собственика може да иска собствената си вещ от всеки, от който тя се намира без основание. Но от това, което чухме, от това, което изложи като доклад съда и от това, което видяхме заснето, нито продавача, нито купувача е бил собственик на вещта. Първо, защото продавача... Доколкото схванах от обясненията... Документите за собственост върху този мотор са означени и за пасивната легитимация на вашия доверител. Така или иначе, закона за движение по пътищата е много важно да се знае, че прехвърляне на моторно превозно средство става само и единствено с писмен договор. Кажете го на ищеца това, не на съда. Казвам го на всички зрители, така. Защото като адвокат съм се натъквала многократно на такива ситуации като тази, които са изключително неприятни. Да си прехвърлят МПС-та с пълномощно. Понякога се навързва цяла верига така. Когато е пълномощно е горе-долу обосновано, защото собственика дава пълномощно на купувача да договаря със себе си и да си прехвърли собствеността. Но това по някакъв начин. В случай няма талон. В случая не е ясно изобщо, че оставете е вещи. Сега това. Дайте въпроси за изясняване на фактическата страна на спора. Първо, говори се за пари, до... които са броени, и това да се изясни също. Първото, което искам да разбера, какъв е мотора, с каква кубатура е. Индивидуализация на вещта. Това, което се притеснява и съда. Ищеца би могъл да каже кубатурата на мотора, защото това е от значение за договора.
Господин, отговорете. И за начина, по който трябва да се сключи. Хонда модел CBR 600 кубика мотора. 90 конски сили. При всички случаи собствеността не е преминала в ищеца, тъй като освен писмената форма за... Пледирате ли сега или изясняваме спора от фактическа страна? Дадох ви възможност за въпроси към ищеца. Следващ въпрос, моля. Нямам други въпроси към ищеца. Съда има въпроси. Разкажете, господине, при какви обстоятелства заплатихте цената или част от нея? Аз заплатих 650 лева и в залог си давам талон на личния ми автомобил, че до една седмица ще представя другите пари. На коя дата и къде извършихте плащането на парите и на кого? На 1 април, май месец беше това. Съжалявам, това беше на 1 април. 2015 година? Да, 2015 е, да. Платих 650 лева пред майката и братът на Емилиан Петков. Къде стана това? Пред дома им. Точно пред дома им. Където е, нали, интервюто. Там. Без документи? Без документи. Казаха, че няма никакви документи мотора и не представяха такива. И какво се оговорихте за останалата част? Колко е цялата продажна цена? Цялата продажна цена е 1000 лева. Какво стана с остатъка? С остатъка, аз нямах време дори да платя другата сума, макар че имах възможност. В какъв срок трябваше да платите останалата сума на продавача? Изпазихте ли срока? Не можах да го спазя, защото този въпросният господин Емилиан Петков подаде случай, че аз съм откраднал, нали, мотора. Добре. На третия ден. И след това стана възможност вие да доплатите? Да, доплатихте ли? Да изясним нещата. Платил съм останалата част, да. Платили сте останалата част, да. В какъв период, да, от време? Два месеца. Е, тогава какъв е проблема да си получите обратно автомобила? Нямам представа. Той може би ме изнудва за още пари. Той го казва, че иска още пари. Така. И отново нямате разписка или друг документ? Нищо, да. Нямам нищо. Така. И какво сега искате от съда? Защо дойдохте в моята съдебна зала? Искам просто нещо да си получа мотора. Искам просто да го осъда този човек и да приключва цялата работа. Искам си мотора. Аз съм платил за този мотор. Колега, ход по същество на делото. Сега ви слушам. Пледирайте, моля. Аз считам, че иска е неоснователен и следва да се отхвърли. Ищеца по никакъв начин не доказа, че е собственик на вещта, за да може да я иска от когото и да било. Освен това, платената сума не установява извършване на сделката покупко-продажба на моторно превозно средство, в случая мотора. Платената сума по негови твърдения. Дори да приемем, че има плащане на сумата, считам, че няма начин да се приеме и е законово основание, че собствеността е преминала в ищеца, за да може той да я иска от ответника. Пледирате за неоснователност на претенцията. Неоснователен. Да, благодаря ви, колега. Съдът се отегля и ще постанови решение след съвещание. Всички да станат. Добре, бе. Георги, казал си, че ще платиш до една седмица. Да. След два месеца даваш парите, при условие, че той вече те е дал на съд. На съд. Да. Що? Защо му ги даваш, се чува тук в залата? Заплаха. Заплаха. Мен и следовател в град Съединение ме заплашва, че мен ще ме затворят, едва ли не. Кой? И следовател в Съединение. Аз продавах личния си автомобил на същия ден, когато... Как се казва този човек? Не мога да ви кажа в момента. Не се сеща. Каква му е длъжността? Изследовател. Така се представя като изследовател. Не изследовател, нали? Не мога да ви кажа, така се представя. Следовател. Следовател ли? Не знам. Не изследовател. Да. Добре. Следовател. Да. На тази дума се спираме. Георги, възможно ли, ето и адвокат Методиева, искам да попитам, нещо тук в цялата тая работа да има между две момчета, които нещо се опитват да шикалкавят и да си направят? Има ли някакви такива тарикатуци, в които, примерно, някой да даде пари, пък да не получи или да не иска нещо на хартия? Не знам как не може. Толкова пък да... Мога ли да го кажа? Да. То си е глупост да не поискаш нищо като документ. Аз просто бързах в този даден момент и не мислех, че ще стане някакво недоразумение.
Е, чакай, какво значи да бързаш? Чак пак толкова, че да ни вземеш документи. Защото това са 350 км и аз просто не знам как се прибера. То беше с някакви работи, дето не знам кой мога да мине оттам. Ало! Не ти вярвам! Защо? Как граш мотор без номера? Възможно ли е тоя другия нещо да се разправя с крадени мотори или някакви такива неща? Възможно, не мога да ви кажа. Има ли тук нещо гнило при него? Ти не. Познаваш ли го този човек? Как не, го намери този човек? По интернет съм го намерил. По интернет? Да. Схема, слушам Моника. Да вземайте микрофона и говорете на микрофон, след малко може и приятелката му да се може би ставам на хаван, че се обаждам. Напротив, продължавай. Обаче аз мисля, че това си е една схема, която си влезал вътре. Като, те например? Си продават крадени мотори, ти си искал на по-ефтино да го вземеш, взимаш мотора, бягаш. Они са мошеници. За мен они са мошеници. Той самия Георги каза, че е искал мотора, за да го продаде. Майка, искаш долъж... да го продаде. Как ще го продадеш без документи, бе, Георги? Има хора, които ги взимат. Има, да. Какво ги правят? Не знам, за части се чува, госпожа Бонева, веднъж. Втори път някой, ако иска да даде предложение. Може и за части да са, да. За части нямам представа. Крадени мотори, крадени ефтин коли, мотор, само взимам за... го, продавам го. Моля? Ми да изкарам лесни пари. Микрофон! За да изкараш лесни пари. Да. То за теб това е бизнес. Може. Добре, да, при условие, че е бизнес, да. Ти не би ли трябвало да си малко по-така запознат с бизнеса и да действаш по тарикатската? Аз съм купил друг път мотор и такова нещо не се случва до сега. Да. От него ли е, каза, че за първи път си купил мотор сега? Не, имам съм по-малки мотор, не е като това голям. И си купувал, пак без документи? Пак без документи. Поне 4-5. И пак си брил парите без... Е, то там са били по-малки. Тоест, да кажа, без документи на мотора. Да. И втори път си давал пари без да получиш документ. Тогава също не са ти давали документи. Също съм давам, да. Обаче си получавам на време мотора и си тръгвам. Той този мотор не съм знаел откъде и за какво става въпрос. Искам да кажа само това, че като майка не съм допуснала сина ми да се занимава с това. Тази жена, пред нейните очи става всичко. Да, ама тя си мете сметлата ама сега. Ама тя си мете сметлата, ама всичко става пред нейните очи. Иначе за някои неща беше много наясно какво се е случило, как никой не е взел пари, обаче пък от други, ауне, аз си месях с сметлата. Аз няма да вкъщи това. Тя отрича, че е имало продажба, за да не е хванат за други продажби, евентуално. Че и се е едно, изобщо не се е случило такова нещо. Ама много сме добри, а? Това отрича. Въображението ни работи яко, може да се окаже дори. Ответника като какъв работи, Емилиан? Охрана, мутра. Кога да ви казвам аз? Охрана. Охрана или мутра? Чай сега, двете неща. Аз познавам много охранители, които не са. Бак аз пък и много, сигурно един. Охрана, са... охрана. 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 Какво охранява? Крадени мотори? Може би, не знам, не мога да ви кажа нищо. Сигурен ли си? Имаше други мотори в гаража му, обаче не знам дали са. Да, и не бяха май само един, както каза майката. Жоро Игнатов каза, че вижда няколко. Имаше доста. Ти прикриваш доста. Нещо обаче. Ти влезе ли в двора? От тях ли? Не от тях, в двора. Не. Е, на улицата ли те държаха? Да. Отпред. Сериозно? Да. Той на портата и ти изкара парите и ги даде на вратата. Да, не ви бъзикам. А. Не ви бъзикам. Аз не съм влизал от тях. Явно схемата с джентълменски споразумения. Този обаче тук има нещо гнило в цялата работа, нали? Аз не съм влизал от тях. Ами? Не съм влизал от тях изобщо. А тия момичета, които си откраднаха парите, откъде се взеха? Еми, те момичета бяха друга работа. Предишния ден бях на бара и просто ми откраднаха парите, напиха ме и това е. Какво ви кажа? Абе, Георги. С какво те напиха? Не знам, някакво уиски, може да са ми турнали нещо вътре, нямам представа. Също кай, че са се и възползвали от тебе? Не, няма такава нещо. Ама ти взеха парите? И ми откраднаха едни пари, да. Колко пари откраднаха? Колкото трябваше, 350 лева. Лилия! Нали Лилия бяхте? Лили, от колко години сте му приятелка или месеци на... 6 месеца. Да. Ти тези истории знаеш ли ги? Да, знам всичко. И? С него как се запознахте? Еми, една приятелка ме запозна. Абе, тук всички са лъжци. Те приятелки, където съм му взимали парите, те ме запознаха с него. Разбирате ли? Това не е само на него съм отегадна, нали? На мен ми отегаднаха 1000 лева. Те още продължават ли са му приятелки? Те продължават ли са? Не, вече не. Вече не. Няма такова нещо и аз ги търся някъде да си платят за тази история. И на нея са откранали пари, и на мен са откранали пари. Приятели, приятелки и продавачи на мотори откъде? Танцьорки. Ти охранители, танцьорки, крадени мотори, хора, които не дават документ, майки, които метат двор. Такова е. А как ти изпаднал телефона?
Ами, не знам, много бързо се движех. Той този мотор е... Колко бързо се движиш, Георги? Да не си от уния джигите, дето ги дават, а? Нямаше километраж мотора, не мога ви кажа колко. Сериозно. Беше просто гол мотор. Ти нали не си бъл с тротинетката на сина ми? Не. Не ви бъзикам. Как нямаше... Няма километраж. Ти как преценяваш? Това скоро се движиш? Колко? 200? 100, 120. Лъже. И падна телефона. А после защо и сим-картата нещо имам? Си проблем с сим-картата си? Какъв проблем си? Откъде? Личната си карта. А, личната си карта. Аз личната казах сим-карта, карта, да. А в личната момента карта. Имам с личната карта проблем. Наскоро се загубим. Как се загуби личната си карта? Аз вече взех да се объркам съвсем. Личната карта как се я загуби? Ми така, отидох да се снимам личната карта там в селото, нали, на един принтер и от тогава няма. Може би жената взимава, не знам. Аз между така съм се забравила също документи, да? Не с личната карта, нещо друго и съм ходила, после ги търся. Ходих, ти... обаче не мога да ги открия. Тихо. Няма ги. А ти обяви ли за открадната в полицията? Да, да, вече може би след 2-3 дни ще я взема. И имаш нова? Да. Ти с какво се занимаваш? Аз ли? Да. С ремонт на коли, мотори, такива работи. Така. Тоест ти си все пак в бизнеса? Аз съм завършил това нещо. Автомонтьор съм по принцип. Ама не работиш при някого, ти си работиш не, за себе си. Не, аз имам собствен бизнес и фирма. Какъв собствен бизнес имаш? Ами за ремонт на коли, на мотори. Как върви бизнеса? Ми, горе-долу добре. Имаш пари за крадене, явно. Моля? Имаш пари за крадене. Как така за крадене? Ами нали си имал пари, ти ги открадват толкова лесно, ами, затова се подигравам, ама извинявай, ще си... Ами явно имам пари, защо ми изкарвам пари от този бизнес, имам някакви пари все пак. А да, айде да говорим на микрофона, ако обичате. По принцип, като имаш пари, по принцип. Защо не, като ти да купуваш някаква вещ, да дадеш всичките пари, ами на част, нали имаш пари? Значи да обясня в момента. Парите бяха точни на миналия ден вечерта. Аз бях на бар и сутринта знам, че аз ще заминавам за Велико Търново, за... Това момиче е могъл. Да, казвай точно. Или казвай, става и говори. Аз знам, че другите са точни парите. Това е. Знам, че парите са ми точни, аз заминавам със спокойно сърце. Ти да не си разчитал, че отдадеш 650, вземеш мотора и повече няма да били остатъка от парите. Не, това не съм разчитал на нещо. Аз знаех, че имам 1000 лева, отивам и купвам мотора. Качу. Добре, ама ти си казал след една седмица, че ще му ги дадеш. Защо не му ги даде след една седмица? Вече, нали имаш пари? Аз имах пари. Имаш пари, ама си искал да ти дадем. Но той на втория ден, той подаде... жалба срещу мен, че аз съм откраднал мотора. Как да му ги дам до два дена? Аз до два дена не можах да се свържа с него. Полицаите кога дойдоха при тебе? На третия ден. Взеха мотора от нас. На третия ден? На третия с телеграфен запис за няколко часа може да ги изпратиш парите. Ема той, нали, чакайте сега. Аз нямам. Той е казал до седмица. Това ако се случва, това изпреварва събитията. Случва се на третия ден, когато той не му праща, примерно, полицаи. И двете страни лъжат. Ти виждал ли си се след това, Емилиан? Виждал съм се на очна ставка на разпити. И какво? Той стои и какво ти говори? Стои и приказва нещо. Два дела, че аз не съм дал никакви пари. Това е. А заплашва ли те нещо? В колата имаше някакви бухалки, работи, пружини, там не мога да кажа точно какво се казва. За какво? Може би очаквал, че ще го бие ли нещо, не знам. Защото или каза, че може би те изнудва за пари или се надява да те изнудва за повече пари. Той ме изнудва. Той казва, че аз съм трябвало. Дам още 1000 лева някъде за този същия мотор. А заплашва ли те с някакви хора конкретно? Заплашвал, ама на един разпит беше довел някакъв затворник там. Един с татуировки, с работи. Не знам какъв той. Казва, че бил затворник. Как на разпита ще го докарайте? Как на разпит? Така ли се води човек? Не, имам предвид. Отвънка седеше пред колата с него. Леле, майчице, сина ми още само на 6 години. До 22 имам време. А вие имате още една минута да гласувате на страница на Съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото и ищецът Георги Попов или Емилиан Петков, който е ответник. А ако искате да разгледаме и вашия казус, потърсете ни по някои следните начини на телефон 088-636-3444 на адрес град София 1592, булевар Христофор Кулумб номер 41, нова телевизия за Съдебен спор, както и на имейл спор в мускула ntv.bg. Прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод и съдебното решение. Останете с нас. Е,
Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод 341 на съдебен спор, който условно сме нарекли «Не съм откраднал мотора». Това твърди ищецът Георги Попов. Ответникът Емилиан Петков се представлява от служебно назначение адвокат Майя Методиева. А току-що по време на рекламите ти всъщност ми каза, защото някой от публиката зададе този въпрос, какво стана с колата ти? Че ти си продал кога колата си пък? На същия ден, когато следовател казва, че документите ще се внесат, нали, на прокурора, аз на същия ден до 5 часа си продавах колата за 350 лева. Така, без талон, нали? Без талон всичко, да. Е така, продаваме и точка. Господи Боже! Да. Ма как така се продават автомобили? Ами, за съжаление, дано... Кой ги купува? Казус, кой ги купува? Откъде намираш балъци да ти ги купят без документи? Сега, има хора за тази работа, всичко има. Може да се продават автомобили. Е, какво ги правят? Нямам представа. Нямам представа. Е, ма чай сега, ти си в този бизнес, не можеш да нямаш представа, кажи ни. Как така, кой купува? Не, наистина разбрах, нали, хайде, после автомобила, къде ми отиде. Къде отиде автомобила? Е отишъл, нали, на друг собственик. Те собственици са го купили от мен и след това друг собственик и накрая разбрах, че автомобил ме на вторични суровини. Това е. А той 350 лева ли струваше твой автомобил? Ми вижте сега, много повече струваше, но до момента просто те ми искат парите веднага и аз съм се принудил да го продам. Добре, не ти сега бизнеса казваш, върви, така ли? Ми гордо ми върви, да. А как сте с приятелката ти сега? В добри отношения сме, всичко не е точно. Добре. А връзката ще процъфтява и ще се развива? Ами се развива. Нагоре и все нагоре. Да кажем ли новината? Ами може вярна да ли? Кажем. Да, вярно, да. Какво? Кажи ти. Ами бременна на втория месец вече. Така. Добре, каквито. Пожелаваме ви едно хубаво детенце. Аз не знам какво да кажа, защото съм толкова объркана тук. Всеки си приема и продава каквото му падне и както му падне. Може ли Пристъс Пасамиров да видим везната? Да видим как са гласували? Ха! Ха! Може ли да дойдете насам? Да. Всичките гласувахте за него! Защо, бе, мили мои, бе? Ей, така ми е интересно да ви кажете. А? Защото той говори, той е честен. Той е честен, просто е наивен. Честен, не глупав, така ли? Честен. Да видим как са гласували хората във Фейсбук. Кажете, госпожа Бонева. Аз повече си ядосах на майката на другото момче, защото го прикрива и защото не са честни. За мен това е. Да, и аз там малко си ядосах. Кой да знае? Сега не можахме да разберем истината. Правиш ли планове за нов мотор? За момента не. Чакам то да ми се даде. Чакай сега. Виж какво. Няма... За какво чакаш? От умрял писмолето има една приказка. Значи няма да... Изобщо няма да си купа никога мотор. Само автомобили и това е. Не, истината е друга. Ти ще имаш мотор, но ти явно няма да си го купиш. В смисъл, официално няма да си го купиш. А, зависи. Може да броиш пари, но явно, че няма да имаш документ. Ще видим. Нека да чуем съдебното решение. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Ирена Александрова. Съдебно решение. Днес на 13 декември 2015 година съдия Александрова по претенцията за реведикация, предявена от Георги Попов против ответника Емилиан Петков, намира същата за неоснователна и недоказана и подлежаща поради това на отхвърляне. Ищецът не представя никакви писмени нито гласни доказателства в подкрепа на своята претенция. Най-важното условие по едно дело за реведикация и ищецът да докаже, че той е собственик на движимата вещ, за която претендира. В случая не се доказва нито сключена сделка, нито платена сума за въпросния мотор. Отделно от това, че тази вещ не е индивидуализирана достатъчно, само с марката Honda, обозначена пред съда. И съвсем на следващо място не се доказва и, че ответникът е собственик на вещта, от която вие сте черпите права, което значение за неговата пасивна легитимация. Така или иначе, никакви доказателства не сочат за това, че следва да ви бъде възстановено правото на собственост, то не е влизало във вашия патримониум, поради което съдът отхвърля предявената претенция. Водим от горното, съда реши. Отхвърля иска като неоснователен и недоказан. Закривам заседанието. Свободни сте. Георги, пази си личната карта. Внимавай с кого пиеш в бара. Момичетата, вашите знаят ли какви ги вършиш? Къде ходиш? Не знаят. Знаят? Знаят, да. Баща ти? Ми той знае.
Знае? Да. И дава ли ти акъл? Той ли да ми даде акъл? Не, не ми дава много акъл. Не ти дава много. Все пак съм голям. Харесват ли снахата? Е, харесвате, как ще чакат... с нас вече толкова време? Е, колко време? Два месеца каза? Не, два месеца, от 6 месеца сме заедно. О, извинявай. Да. Вие златна сватба ще празнувате скоро. Скоро може и сватба да дигнем, да. Добре, много... Кажете, адвокат Андрея. Ами бих искала да кажа, че моето съчувствие към ищеца също е на лице, но за да не се налага да му се съчувства... А пък и на всички, които правят сделки с МПС-та, нека да се съобразяват с закона, най-малкото да имат писмен договор, когато включват такива сделки. Писменият договор, дори и за МПС-та, за който се изисква нотариална сделка, може да служи като предварителен договор и тогава няма да се налага да се доказва кой е крив и кой прав. Да, точно така. И все пак не забравяйте да поискате талона. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и следващият уикенд. Останете с програмата на Нова телевизия. Май е време за новини. Успех! Дано ти бъде!